древните индийски предания разказват, че съществувал закон, според който всеки, който занесе на владетеля на страната роза, може да поиска всичко, каквото и да е. Защото цветята, каквито и да са те, и с какъвто и да е цвят, могат да донесат усмивки и красота в живота. Пред тебе, влюбена, стоя, пълен с любов, надежда, мила моя. Мале. Много страдална Геновево, съпокити в тръните всичко прекрасно и съчерта с присмех мечтите красиви. От безликост тя самотна стене и рисува паяжини по стените. Горкой! Душите ни са разделени. Всеки поема по своя път. О, прости! Лъжите забрави и продължете безгрешни по пътя си. Добре. Много пътища, които ме свързват с птиците на поле ще поемеш. Нови хоризонти пак ще откриеш. Пак в очите ти искри, които ще бъдеш в зори. На красопът усмихни се. And the Oscar goes to...
меланхолични или изморени, за да ви дарят с усмивка. Дарете ги вие с вашата, защото най-много се нуждае от нея този, който я няма. А сега моля, аплодисменти за участниците в Усмихни се безплатно е. Ролите: Флоренцита, Русица Караджова, Франческиньо, Станимир Митев, Флоренциано, Митко Якимов, Паулита, Вероника Ханджиева, Томасино, Данаил, Окей. Благодаря. Сега ще светна. това беше репетиция. Това беше репетиция.